Добро утро на всички. Красимир Божанов, директор на дирекция Модернизация на министерства в Министерски съвет. Имам задачата да ви представя един информационен портал на правителство за коронавируса, който ще бъде в експлоатация от днес. Тъй като ще има и съпътстващи дейности, свързани с тестването, аз ще се опитам да бъда кратък, но все пак достатъчно ясно и подробно ще представя портала, защото той ще представлява интерес и за нашите зрители, които ни гледат пряко. Ще разчитам на това, че микрофонът заглушава шума в залата и ще продължа. Информационният портал може да намерите на адрес coronavirus.bg. Това е доменът, който е избран от информационно обслужване за разполагането в интернет пространството. Какво е предназначението на портала? Да представи на едно място навременна и точна официална информация за всички мерки, дейности, предприяти от изпълнителната власт, както и документи, издадени от органи на държавната власт. Какви са целите с стартирането на този портал? Да улесним гражданите и бизнеса, като съберем информацията на едно място, вместо да се налага да се търси на сайтовете на немалко институции, които са ангажирани с тази ситуация. Знаете, има голямо разнообразие в оформлението и разполагането на информацията на сайтовете. За съжаление, някои от тях не е много лесно да се намери това, което представлява интерес за потребителите. Другата ни цел е в огромния обем от информация, с който сме заляти най-вече през социалните мрежи, да отделим само официалната информация, само тази, която е произведена, генерирана от публичните институции, да адаптираме информацията за потребителите. Сайтът е динамичен като информация, той се обновява всеки ден ежечасно, но също време е гъвкав, защото чрез обратната връзка, която чакаме да получаваме през самия портал, ще обогатяваме съдържанието му. Как е създаден? Създаден е безвъзмезно от информационно обслужване, на което имам възможността да благодаря чрез представянето на портала. Информацията е подадена от държавните институции, които са ангажирани по какъвто един начин с дейности, свързани с епидемията. Координацията по събирането, обобщаването, структурирането на информацията беше направена от и малък екип в администрацията на Министерски съвет. Ежедневно се подава информация отново от институциите, само тези, които генерират информация. Нашата задача е да я разположим правилно в отделните рубрики. Сега няма да ви досаждам с сърфиране из портала, защото всеки може да го направи сам. Само ще откроя няколко акцента. В рубрика документи са разположени така наречените консолидирани текстове на заповеди. Защо? Защото знаете, например, заповедта на министъра на здравеопазването за ограничителните мерки претърпя немалко изменения, 7 на брой. Ако се интересувате от конкретните формулировки на заповедта, доста ще ви е трудно да се ориентирате как изглежда тя в актуален вид, чрез това, което може да намерите като първоначална заповед и 7 изменителни. Затова сме направили текст, който се вижда как би трябвало да изглежда заповедта, ако в първоначалния текст се отразят всички изменения. В рубрика документи сме качили двата най-важни образци, които се ползват от гражданите активно и които по начин, че позволяват да бъдат разпечатани и ползвани предварително. Това е бланката на декларация за преминаване през КПЕ в областните градове и формуляра за събиране на данни за пристигащи пътници от зони с разпространение на вируса. В рубрика въпроси и отговори сме разположили тези въпроси, които са ни изпратени от институциите като най-често задавани към тях. Такива въпроси, на които на тях им се налагало най-често да отговарят, като тук фокусът е върху тълкуване и разясняване на някакви неясни аспекти и спорни аспекти. Тук няма общи въпроси от типа колко опасен е коронавируса. Тази рубрика много разчитаме на обратна връзка от гражданите да я обогатим съдържателно. Има важни телефони и връзки, на които сме се опитали да поместим абсолютно всички релевантни телефони и имейли на държавните институции,
на едно място. Отново да не се налага да се търси по отделни интернет сайтове. Имаме малки пропуски, примерно Министерството на земеделието и храните, се сетихме твърде късно да ги включим в този списък и допълнително ще бъдат публикувани координати с тях. Статистиката, която ви съобщава генерално Мутафчийски, тук се представя в актуален вид. Освен статистиката за направени тестове, към която проявяват интерес не малко хора според това, което виждаме в интернет, тя ще се обновява малко по-нарядко. Ще настояваме пред Министерството на здравеопазването да ни подава малко по-често информация. Обръщам нещо много важно внимание. Тук показвам на екрана къде е линкът, бутонът над статистиките за заболели, починали, излекувани, къде е бутонът за връзка с тази система, която беше представена в тази зала в събота в 11 часа от премиера и представителите на IT сектора. Това е публичната част на информационната система, от която може да видите статистики, визуализации на статистики за епидемиологичната обстановка в страната. Не изчакаме само да се зареди информацията. Аз лично вчера разглеждах тези статистики, не съм участвал в съставянето им. Ако все пак успее, ако интернет ти позволи да ги видим, ще мога само да покажа като потребител това, каквото виждам аз. За повече подробности ще се затрудня да ви отговоря. Да опитам още веднъж да я заредим. Интернет имаме. По някаква причина тази връзка, която работеше чудесно допреди малко, в момента не се зарежда. И въпросът не е техническия, според мен е в качеството на интернета. За съжаление ще трябва да се върна на първоначалния портал и в някакъв друг момент да разгледаме. Ще продължа тогава, докато не се зарежда порталът. Има рубрика Аз съм, която е събрана и подредена информация по групи заинтересовани страни и по видове ситуации. Лица, които са в карантина, лица, които са установили, че са контактни с познати, за които е установено безспорно, че са заразени с коронавируса. Така изглежда рубриката. Ситуации, като завръщам се в България, пътувам извън областен град, кандидат съм да доброволя, желая да направя дарение и така натък. Това също е един раздел, който разчитаме на приноса и обратната връзка от потребителите, да бъде обогатен с нови групи заинтересовани страни и ситуации. Много от информацията, която ще намерите в тази рубрика, е налична и в други раздели, например в теми, но се подредена по различен начин. В тези подрубрики са събрани само тези данни, информации и сведения, които са интересни и релевантни за дадена заинтересована група. Тук е и линкът към мобилното приложение VirusSafe, който вече сте запознати. Тъй като трябва да приключвам, имате възможност да разгледате сайта. Най-долу е бутона за обратна връзка. Нарочно го показвам да не се смята, че е скрит. Той е най-долу, ако се слезете на страницата. На този бутон се очаква да получаваме информация относно съдържанието, качество на данните в сайта. Той не е бутон за връзка с някой, който може да отговори на всички въпроси. Все още важат основните телефони и линкове на институциите, които ви подават информация по темите, свързани с коронавируса. В обобщение, съвсем смирено искам да кажа, продуктът не е съвършен, ние го създаваме според нашите виждания какво би било полезно за потребителите. Очакваме той да се развива и подобрява непрекъснато чрез информация от ползващите портала. Не виждам да има въпроси към мен, затова благодаря ви и хубав ден, дано да ни се налага твърде дълго да ползваме портала. Хубав ден!